не мога да бъда адвокат на президента Радев. Според мене, той има цяла година мандат и ще го използва този мандат да утвърди, капитализира това, което вече е направил. А това, което вече е направил, той е влезъл в клуба на... И аз това го знам, нали? Няма как да ме лъже окото. Той е влезъл в клуба на Орбан и Тръмп. Естествено, не го тиражира, не парадира, но той ще чака като президент да го капитализира, като се готви един съвет за мир, в който вероятно той... Вие видяхте, унгарския външен министър кацна и излете като куршум директно президентството и след това си замина, нали? Там не съм и светил, не знам какво говорят, но това, което чух от Цярто тук, е, че са говорили за мира. Тоест, темата за мира и подкрепата на Тръмп за мира е решаваща и мисля, че Радев няма да е луд от президент да става депутат в тази лудница и да изгуби контактите си с тия двама хора. Тоест, такава партия може да очакваме, по моя прогноза, чак в края на есента, когато според мен ще има нови избори. Защото ако нормално протекат нещата, както социологията ги дава, то какво ще стане вътре? Ще стане това да се правят някакви сглобки,